Здравейте, приятели! Днес от Цицко Транс ще ви направим представяне на ремарке Vesta 23DA. Ремаркето в основни линии не се отличава от Light серията, освен че е двуосно, направено за доста по-голяма стабилност. Ремаркето с два моста по 600 кг, според мен си два моста по 750. Хомологацията на ремаркето по европейските стандарти е до 750 кг, което значи, че ремаркето се управлява без категория, без гражданска отговорност. GTP на 2 години не е необходимо винетка. Ремаркетата на Vesta серията DA с отварящ се преден и заден капак, разбира се, който също може да се демонтира. Това позволява по-дълго товарене на багажи. Имаме 4 хълки за укрепяне на товари. Ремаркето идва с маневрено колело, доста подсилена рама. Разбира се, имаме ключалка по европейските стандарти с скала за износването. Ремаркето отдолу е с греди напречни, за да бъде допълнително усилено, както при Light версията. Ремаркета DA се предлагат в 3 различни размера, 2,30, 2,50 и 3 метра, като имат и серия Wood, която е строителна, която се води доста по-усилена. Тя не е с ламарилени канати, а е с дървени канати, които са усилени и наистина ремаркето вече е доста по-усилено. Ремаркето е супер стабилно поради двата моста, като го откачим от теглича на автомобила е супер балансирано, дори няма необходимост от опорното колело. Разбира се, има опорно колело в комплект. Окабеляването пак е на Asplok, ключалките са супер стабилни и общо взето може да се демонтират също страниците, както при Light версията. Тук спокойно може да натоварите всякаква градинска техника от типа на малки тракторчета, косачки, големи АТВ-та. Пак казвам, ремаркето поради двуосното си окачване е страшно стабилно. Може да се закупи с допълнителни стойки за товарене, смисъл, защото не е самосвално. Ако имате някакви въпроси, може да се обърнете към нас по принцип за всичко. Ремаркетата от серията DA са оборудвани с скалобрани, с 13 цолови гуми, разбира се, чисто нови, както се сещате. Има възможност за надстройка с брезент, разбира се, от тук нагоре, с още един модел канати, както и с мрежа. И тук отзад имаме заготовки за поставяне на опори, при товарене да не ни кляка ремаркето. Пак казвам, ремаркето е с B категория се кара, не е необходимо допълнителна категория. Съответно, хомологацията му е без гражданска отговорност се тегли и без винетка. GTP на 2 години. Ако имате въпроси, може да се обръщате към нас. Може да разгледате останалите в сайта.